Тефтела Мощно, мощно! от Mortal Kombat смъртта. Лето Господне 2025 ukачи пеша на автостоп от Мощната допара Вундаба. второ положение. Мощно, мощно! Добър ден всички тенкювисти, потевисти и чикиджисти от Mortal Kombat смъртта. Те тука, значи ето вижте сега, барона ме доведе някъде. На Къро съм го довел. На Къро, на майка си го, немската Рейна и Буна. Моля ли да обърнем камерата? Мога да обърнем дедовия. Дедовакис. Значи ще направим другия вариант. Ей така. Мощно, мощно! Mortal Kombat смъртта. Мощния си шмърц. Тук, значи, единствено само в тия къща има само градинки. Градинки, мотовинки. Цветя. Тъндъри. Да, тук само кърлишите, само да се друго живо пиле няма. Но обаче след 3 часа преход Белкием стигнем до някаква цивилизована или цивилизация или подобие. Поне разлади, само да не вали него, че тъндъра не се е подготвил много. Много добре. Зергот. Зергут. Капут. И те така. Какво да ви кажем? Яко смрад. Те тука. Ето вижте. И те къде? Някъде на майната си, отвъд Рейна. Какво става, какво не става? Как се вика? Френските селалата. Да, седеш на него. Или да не додеш. Айде вечета. Живи и здрави. До... Чао. Чао. И ако живот и здраве, ще се Утре. видиме за трета част.